Всяка една практика, която правим, ще се стремим да отворим сърцето си за любовта. Така че да започваме. Затвори очи и започни да дишаш равномерно, ритмично и нежно. Усети как тялото ти започва да релаксира. Освободи се от всякакви мисли. Забрави за всичко. Сега прехвърли вниманието си към природата, майката природа, и виж себе си на едно красиво място сред природата. Около теб има дървета. Близост ромоли поток. Виждаш планините, синьото небе, белите облаци, тревата, птиците, които пеят. Почувствай тялото си с любовта, която имаш към майката земя. Това не е мисъл в главата ти, а истинското усещане за любов към природата, която се грижи за нас и ни дава всичко, от което се нуждаем. Сега си представи как вървиш по една пътека, която те води право в една къщурка. В тази прекрасна гора, която се намираш, се чувстваш прекрасно, спокойно, закрилян и сърцето е преизпълнено с радостно чувство. Изпитваш едно радостно усещане и очакване, че ще получиш отговор на твоя въпрос. Вървиш по тази пътечка, вървиш, без да спираш. И насреща си виждаш една малка дървена къщурка. Красива, приказна дървена къщурка. Къщурка, като от приказките за деца. Насочи се към нея. Огледай я отвънка. Стигни до вратата и отвори. Надникни в нея и влез. Огледай се наоколо. Какво има там? На една от стените има една голяма картина в бяла рамка. Тази голяма картина в бяла рамка има послание за теб. Насочи вниманието си към картината. На нея е възможно да е написано нещо. Виж какво има там. Образ или нарисувано нещо специално за теб. Може да чуеш нещо, което е послание точно за теб. Чети, слушай, усещай, вгледай се в тази картина. Сега, докато гледаш в картината, си мисли за твоето послание. Ако се чувстваш по-комфортно, може да се огледаш и да седнеш някъде. Продължавай да гледаш картината и мисли за твоето желание, за твоя проблем, като продължаваш да наблюдаваш картината. Дишай и издишай. Дишай и издишай и наблюдавай картината, докато усетиш, чуеш, прочетеш информацията и посланието, което са за теб. Когато получиш отговора, може да благодариш, бавно да излезеш през вратата
и да я затвориш, да излезеш и да се поклониш и да кажеш: мили моя ангели и архангели, Архангел Михаиле, или който прецените, може да призовете и други, благодаря ви, мили мои от сърце, че видях, чух и усетих отговорите на моя въпрос и на моя проблем. Просто ги назовете. Моля ви, мили мои ангели и архангели, моля ви, дайте ми отговор, дайте ми знак в близките няколко дни за моят въпрос и да съм сигурна, че наистина съм на прав път и че моят проблем, моето желание ще се сбъднат за висше благо. Благодаря, благодаря, благодаря. Нека тази благодарност бъде от сърцето ви. Продължи да вървиш по пътечката обратно и когато си готов, може да се върнеш тук и сега, но остани в това състояние, колкото имаш нужда. Когато си готов и отвориш очи, усети пода от краката си, обърни глава наляво, надясно, дишай дълбоко, издишай и осъзнай това, което получи като отговор. В Библията е казано: поискай, ще ти бъде дадено, търси и ще намериш, почукай и ще ти се отвори. Защото който иска му се дава, който търси намира и който чука му се отваря. И ако нашата вяра бъде колкото грахово зърно и каже на планината премести се, тя ще се премести, защото ние ще сме се освободили от ограничаващите вярвания, които ни пречат да видим възможността, изхода и посоката, която се отваря за нас. Правете тази практика при нужда и си записвайте отговорите. Успех!